Здравейте отново в епизод 3 на Bow Tower Defense. Така, от този път не съм грандил и време обаче да почваме. Така, тук нямам нови неща, но слингъра видях, че е много добър. Тук ти искат хард, ако някой каже експорт, той иска експорт. Брат, хора, ама аз съм много добър. Айде експорт пък. Каквото стане. Аре, моля те, има и мини болър. Ако нямам мини болър, ще умрем. Окей. Giant. О, хубаво. Дарт Monkey. Тук. Не знам защо, ама нещо напоследък много ми засича и лаги. Едно да не става така днес. Окей, аз тя не си сложила фермите и тук. Така. Тия дарт монстър. Мини боларите и тия ще трябва да керят, защото... Умното има Angel Ball. Окей, значи имаме шанс. Така, слингърите тук, време да ги максвам. Ще сложа още един. И тук още един. Айде, тях ги максвам. Ами така. Имаме още един. Ей, тук слагам. Да, не мога да премина слингърите, просто ги унищожават. Време за милитари първо. Тук какво се случва, бе? Може би да оставиш малко място и за другите. Болове. Окей, той нека си апгрейдва тук. Бро. То е ливнало. Защо всичките просто идват, слагат нещо и изведнъж ливат? Той сега мини бол няма нищо да направи тази игра. Казвам му да апгрейдва Angel Ball. Странно как още сме живи. Слингърите и това керят. Слингърите просто са много опи. Няма какво да се лъжим. Още един милитари бъл да сложа само. Ето вижте, той е от тъпите му маймуни, тук не може да се слага. Окей. В смисъл, не са лоши, ама трябва да ги спамим толкова много. Апгрейдва и Angel Ball. Това тук нищо няма да направят тия маймуни. Айде, аз тук си макснах всичките добри неща. Сега и тук ще сложа едни такива. Да, то не умряхме.
Колкото и да спамят маймуните, няма шанс. Поне 10 000 пари. Също тук трябва да има нови крейтове, ама аз не ги виждам. Нещо, аз ли съм смотан или не знам, ама... Айде, тук ще си купя банър крейтове, защото емата са го сменили. Тук може да искам за Demon Ball, наистина, той си е доста силен. Или... отворя тук, ама това е по-тъпо, защото много малък шанс. Вижте тук колко малко. Тук тия... Ще отворя, добре, ще отворя тук толкова такива крейтове и толкова illegal крейтове. Първо банър крейтовете, айде. Искам Demon Ball. Окей, само 2 отидоха нагоре. Yes, ще получа Demon Ball, айде. Не, сигурно. Yes, получих Demon Ball. Айде, мачкай. Той е много силен. Demon Ball. Окей, сега е illegal крейтовете. Само едно нагоре. Окей, тук има шанс. И получих и аз не знам какво е това. Окей, Demon Ball ще смене. За началото на играта си е доста силен. И добре, махам гръмки и слагам Demon Ball. И той ще го махне и ще сложа Grassman. Той е AoE. Такъв. Окей, я да видим какво мога да селна. Тук много Electric Ball. Тук... така. Тук нормални болове. Тук е един друг. Един такъв. На мънки. Това от бола. $5300 пари. Окей. Demon Ball не си е добър. Ще отворя и тия. Така, тук не получих нищо. Тук е още един Demon Ball или Legendary. И тук не получих нищо. Окей. Така. Той какво отваря, бе? Банър. Какво отвори той? Ама май си струва illegal или monkey crate, защото тук наистина, ако изферните мега много пари, има шанс. Така. Бих казал, че имам в момента добри неща, така че нека да направим на ето този мап. И ако някой е про влезе, да пробваме Impossible. Окей, ето това е Angel Ball, аз много искам Boulder. Това мисля, че е Boulder. Това е Bowler. Това е Jester. Вижте колко е силен. Да, наистина най-силни от легендарите.
Това е този, не е много силен. Влязоха някакви хора, окей, изчаквам още един. Той ми се струва, да, той е някакъв нуб. Или е сад добър ли е? Да, 19. Окей, изчакваме още малко. Мини болър, аз искам. Ето мини болър. 600 демидж, много силен. Айде бе, влизайте, хора. Тия какви крейтове отварят? Окей, айде влезе и някакъв... Окей, айде старт. 4. Искат експорт. Яра, какво ще сложим? Димон и слингър ще сложа аз. Кръшър. Робобол. Пич, ти добре ли си, бе? Сега ще загубим още от първия лейв заради тия идиоти. Наистина много се дразня така. Стои ми там и ми слага някакви слабаци, дето и аз не знам къде. Добре, има мини болър. Ще грандя и ще отворя сумати такива банър креатори. Имам 1 час да грандя така. Но няма да се гледа видеото. Така. Добре, просто ще влизам в рандъм лобита и ще помагам да печелят. И ще взимам пари. Шума китна малко. Тук има нещо тайно. Окей, почнахме, май сме само двама. Да, двама сме, медиум, айде. Медиум, защото мапа е медиум. Медиум не избрахме. Окей, този мап не изглежда много труден. Тук слингрите ще ги убият набързо. Демон Бол е добър за старта на играта само на някакви такива. Тук ще го сложа. Само на по-висок левел, защото вижте, той бучка. Помага, наистина. Ако примерно сложите 2 слингъра и после един демон бол, на Impossible няма как да оцелеете. Окей, той има Dart Monkeys. Тук е ясно защо всеки спами просто каквото реши. Смисъл. Ето гледайте защо всеки спами Dart Monkey-та. Защото мога да слага инфинити такива ли? Като добри са, ма брат. Ще апгрейдна слингарите. Пич, защо трябва да спамиш толкова Дарк Монкита?
Абе, аз да сложа фените. Тъпото на този мап е, че тук няма много място за фермите. После ще апгрейдвам Demon Ball. Айде 13 000 парички, време да го наапгрейдваме. Наистина не е много добър, защото не е чак толкова добър, защото заради времето. Не е слаб, но не е толкова слаби. Слингарите по-си струва да ги апгрейдват, ако имате. Но да, хора, в тази поредица ще се опитваме да ставаме много добри на Ball Tower Defense. Имаме легендарни митици. Като вече имаш добри неща, можеш с които и хора да играеш, да печелиш примерно на хард, на медиум и ще получаваш доста пари. И джемове. Той е тук, какво съм сложил отзад? Това е, защото той е моята пак тиммейта, не може да си апгрейдва мънкитата. Вижте го. Максна го най-накрая. Много. Окей, той доста е макснал, бе. Той тук е макснал като цялата верига. Гледайте. Ей, тия само не е макснал. Абе, аз кога взех 100 000 пари, бе? Я да видим и този Грасмен. Еми, става, бие доста демидж. В смисъл... Наистина си бие доста демидж. Тая игра ще я спечелим със сигурност. Той Грасмен не е най-добрия на света, ама е окей, хубав. В смисъл бие демидж, ама може да се сложи само двама. За да може наистина да бие голям демидж, трябва от тия ейлитата да се сложи като по много. Тук ще го сложа отпред да спами. И така. Единственото, което мога да правя е да слагам Demon Balls. И се надяваме, че на боса маймуните на този пич е... Абе, чакай бе, да не би да играем на хард. Защото на медиум мисля, че трябва да свършва играта до сега. Ако играем хард, ще получим може би около 10 пари някъде или 10 000. Ще има... да, не играем на хард. Ще има време за още една игра, сигурно. Този ще го убие много лесно. Монетитата направо го унищожават, ама той не стъмна, което не е много хубаво. Ама чакай бе, той дори да стигна до тук, като... Мале, това ще бъгне играта.
Кой го прави да гори, бе? Окей, убихме го. Има още някакви слабаци там. Окей, няма да рестартвам. Това написал в чата ура. Като брата беше толкова трудно, защо така? Окей, сега ще купя всичките такива. Имам в момента 12, но ще няма да ги отворя. Ще изиграя още една игра и ще купя още. Ще е пак на този мап. Той е готин. На Mountains. И на Hard. Ще го сложа. Тук да гледаме какво унбоксват хората. Някакъв получи епик. Legendary за Illegal Crate Legendary. Това е доста рядко. Айде хора, влизайте. Наистина, накрая мънкитата малко ни скедиха. Айде бе, някой ще влиза ли? Ей, на тоя ще му джой на партито. Или не, знаете, на... Айде. О, добре, че го направи на хард. И ме кикна. Бро, това са колкото той е добър. Окей, аз ще криейт на парти на някакъв медиум мап. От този. Ей да джойнвайте хора. Окей, влезе някакъв сюха. Нуп ли е? Да, още един ще ни трябва. Ако искаме на хард, че ни трябва още един човек. Окей, значи аз печелих около 9000. Някакъв получи Legendary. Получи, аз не знам който е. Ще получа може би около 9-10 хиляди пари, ако спечелим. Това значи, че са 12, ми ще отворя около 24 крейта. Аре бе хора, влизайте. Окей, айде още един човек влиза и пускам. Защото тук нямаме цял ден. Окей, влезе макарончик. Добър ли е? Изглежда добър. 12 левел. Айде стартвам. Медиум иска. Окей, хайде медиум. Бро, защо медиум? Ти буквално имаш легендарно такова. То сигурно е добър, пък иска медиум. Skip. Окей.
Извинете хора, тук нещо в групата. Окей, айде да гледаме слингъра. И това прави стена, което е добре. Не мисля, че ще се наложи да я използваме, ама... Но и така много умно, както той ги слага. Тук отстрани не може да има място за по-свестните. Така е да... Максваме тия. И не мисля, че вече някой... Ето, той има Angel Ball, има този бол, Giant Ball. Защо не може? Защо да не... Защо да не играем хард? Така... Май да ще сложим Military Balls. Това е много лесно, просто той е модглейд. Тук можеше сега да сме били хард. Ще си дадем, добре. Ще отворя тук и ако намеря някакъв примерно на още една медиум игра, ще изиграем набързо. Така, време да купуваме мини боларето и Dart Monkey. Представете ли се сега да ми се падне Dart Monkey, а не мини болар? Джойнваме и тук и просто ще изиграем набързо. Бро, защо ме киквате, бе? Има едно мистер Витначки. Тия са по-зле от мене, буквално ме кикват. Окей, ами няма да влизам в повече игри. В момента имам 10% шанс. Ще го направя, защото просто след 40 минути ще има ресток и не искам да става така. Има някаква сметанка тук, айде ще гледа, ако не ме кикне. Имам 197 джема. Експорт. Аре, давайте, пичове. Да видим какво можете. Тия двамата имат мини болър. Бро, моля се мръднеш от тук, за да си апгрейд на слингъра. Абе, ние ще умрем, май бе. Мале, тия и тримата. Тримата буквално, ама не, то са само. Но две, чакай бе. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Как умряхме?
Еми, не знам. Добре, просто ще ги бокса на тия май и ще свършва клипа. Освен ако няма някаква игра последна. Има ли тук някой? Да, има. Ами, айде ще вляза. Направи го на този мап. Не. Не искам да имам нищо общо с този мап. Той го е на easy направил. Айде, какво толкова чакаш, брат, на easy мапци? Ако ще играеш на easy, просто пускай, не е толкова трудно. Давай, брат, това е първи левел. Капипар А000. Гати името. Бро. И това е просто лим. Окей. Аз тук направих май просто и някакъв веднага влезе. Ами, аз пускам, брат. На медиум, ако играем, ще спечелим. Медиум. Ние сме на easy map, няма как да загубим буквално. Аре, можем ли да го спидрънем? Той има и Venomous Ball. Май трябваше на хард. Тук аз дори няма да ги апгрейдвам. Ами, айде ще ги апгрейдна, пък те ще убият боса с... Чакайте хора, че тук.
Така. Айде той апгрейд и то после. Няма да има нужда сигурно дори. От Easy ще спечелим около 3000 пари. Еми да, ще купим още 4-5 крейта макс и отварям, брат. Каквото ще да става. Да се качим. Ще наблюдавам отгоре. Абе аз как се... тук. Тук трябва да го направят да не може да се качваш. Само нещо не знам. На те май са го правили. Защото май вече не можеш. Или аз просто нещо съм тъп. Да, май са го правили. Апгрейти на тия. Абе аз дори не съм сложил фермите, ама то няма нужда. Той не знам я защо ги наспами тия. Чакай с провайвър, че тук да не ви излиза непрекъснато. Да спускам малко, не ми пука. Айде този апгрейд и... Айде ще сложи фермите, че да може по-бързо да ги маса. Мислих си, че някакъв премина. Абе аз си мислех, че Изи е по-краткото, тук хе колко време стана. Чакайте бе, нещо тук да не би... Добре, тук флеймболовете да убиват. Айде, тук само... Абе, те са бъфнали... А не, това май е медиум, ако не се лъжи. Да, това е медиум. Абе, чакай бе, ние нещо да не загубим. Ехо! Я дайте все пак да подсигуря. Абе, ние май ще загубим бе. Чакай бе, пичка, какво стана? Ние ще загубим. Мале, колко сме зле. Нищо. Ами нищо, хора, сега ще купя, взехме 5000 пари.
И анбоксваме 26. Аре, гранд анбоксинг. Ще отварям по 10, просто няма как да отворя абсолютно всичките наведнъж. Така, окей, айде. Имаме 3, които са тук. И първите 10 тотално нищо. Вторите 10. Само едно. Сериозно. Окей, още нагоре, още нагоре. Тук има потенциал. Още нагоре. Епик. Но той вече го имам, бро. Ех, добре. Стигнахме до епик. Отварям сега последните 6. 3, 4 отиват нагоре. От тук само една отива. И да. Не очаквах и нещо голямо. Ще селна обаче сега и ще имам още малко пари. Така, това ще селна този. Но 2. Тук много от тия. Имам. Тук от Old Ball имам. От Grassman и един от тия. 8000 пари, окей, ще купим още. Просто правя всичко за... Айде, опенва мога да ми пука, дали? Така, 3, 4, 5 нагоре. От тях 3 отиват нагоре, окей. Още една отива. Айде, моля те, иди нагоре, моля те. Айде. Окей, ще селна с пака и тоя. И имам още пари. Последните ми шансове. И да, бро. Чакайте, ще селна сега да видим какво може да се селна. Такъв. 2 такива. 2 такива. С 3700. Последните ми шансове. Добре. 5. 2 отиват нагоре. И двете отиват още нагоре. Има потенциал. И двете отиват нагоре. Моля те едно от тях да отиде на легендарното. Едно отиде на легендарното. Моля те мини болър. Айде! Мини болър! Айде, let's go! Айде! Взех мини болър, брат. Взех мини болър. Ето го. Мини болър. Брат. Мале хора. И тук още един фенси бол. Невероятно. Просто и аз не знам как стана това. Някакъв отвори болър крейто и получи нещо готино. Аре, последни 3 за късмет. Последни 4. Аре, представете ли са и другата легендарка да получа? 2 отиват нагоре. 1 отива нагоре. Още... Обе, брат, аз верно ще получа още едно легендарно. Невероятен късмет, хора. Това е буквално банър крейт. Мисля, че беше 0,5% шанс да се падне. Аре, аз така като отварям също става за цяла вечност, че имам пари и ще мога да отворя. Така че то също така играта малко става като... тук получих нищо, ама вече дали не ме интересува, брат. Мини болър. Окей, в следващия епизод ще го тестваме, ще играем с него. И да. Според мен това е много рядко на левел 11 да имаш мини болър. Не знам дали е така, пишете в коментарите дали мислите, че е така. Ама просто и това е огромен шанс, защото то 50 на 50 дали да получа и Dark Monkey. В смисъл не, че Dark Monkey е лош, ама мини болър саре да бъдем честни 5 пъти по-добър.
Някакъв е намерил, някакъв е отворил нещо мега рядко също. Добре. Ами според мен той ще купува легендарния ми брат, аз никога няма да си продам мини-болъра. Тоест, ако вече имам някакви митици и такива неща, може би, евентуално. Но сега, според мен е добър край за края на видеото. Ето сега можете да видите как изглежда в момента тия. Имам слингър на първото, милитари бол, слингър много добър, милитари бол също. Тук знаете ли, може би ще го сменя за някой друг early defense, не мини болър, всъщност early defense. Flame бол не, builders, да оставям милитари бол. Мини болър на третото, четвъртото fancy бол за пари и петото demon бол. Това видео наистина станаха. И аз имам 100 джема. Дайте да отворя това. Представете ли си я получа сега мънкито или тия митиците? Добре, за край на видеото отваряме един крейт за джемове. Окей. Окей, получих епик. Скейтбордър. Скейтбордър е добър ли е? 300 на... Той или е той? Скейтбордър. Добре, той ще го сменя за... Не знам за слингъра или за милитари бол, защото слингъра той е такъв, мисля, че е ексклузивен. А милитари бол може да вземеш... Ето той е ексклузивен, да. Ще го заменя за милитари бол, защото имам мини болър вече. Изглежда добър. Добре хора, това е доста добър край за видеото. В следващия епизод ще тестваме всички от новите ми неща. Ще играем, може би ще пробвам да бия хард на соло. Може и импост, не експерт, няма шанс. Може да пробвам бос ръш и други неща, но просто на 11 левел да имам толкова много работи, без да съм дал ни едно робъксче. Според мен е просто уникално. Но да хора, това беше готино видео, надявам се за вас, от мен довиждане.